най-известните неща, които трябва да видя и ги посетя, предполагам по-късно през деня. Това е прословутото Сан Марко, площада и двореца на дожите. Ето е хубавата, която мога да се кача. Двореца на дожите. Но просто на този етап отивам на едно друго място, така че ще бъда, ще бъде по-късно. Виждате колко много гондоли са паркирани, така да кажем. Това за съжаление за биологическо време са покрити всичките и не виждам нито една гондола в... Не знам да виждате Венецианския лъв на колоната. Ето символа на Венеция. За съжаление са повечето гондоли са спряно движение за биологическо време. Това са най-известното место в Венеция.